Навън сме, но сме готови за нашия нов гост в поредицата. Приятели, сега ще ви представя един човек, който се занимава с няколко неща. Инфлуенсър, влогър, певец. Приятели, до мен е Арти. Алекс, изключително драго ми е. Благодаря, че най-накрая ме покани в твоята рубрика. Фен съм. Барнал съм се, готин, изпълнат. Няма търпение да ви закараш на някое супер хубаво местенце. Добре, знаеш ли къде отиваме? Не. В едни от най-известните дюнери в Студентски град. Колкото разбрах, това е дюнера на звездите. Знаеш кога един дюнер веднага ме спечелва? Когато това му е хрупкаво. Смисъл, питката. Що ме хрупкава? Да се разплуват това вечетал галбом, нали? Що ме хрупкава и що ме е много добре изпечена е повече от добре. И е почти здравословен според мен. Приятели, сигурно голяма част от вас ще видят кои са тези дюнери. Дюнерите се казват Шахраяр, намират се в Студентски град. Какво си ми е приготвил? Реших да взема два фалафела. И как може да отидем на дюнер, дюнерджиница и да не пробваме фалафели? Добре. Аз между другото мисля, че съм ял само един път фалафели в живота си. Добре, добре съм. Това не е също не е месо, нали? Не. Тук всичко е от наход. Да. За веганите специално и вегетарианците. Абе, що ме пържа, какво всичко е готино? Я предизвикам моите последователи малко. С който решил? Да. Приятели, пивнете долу в коментари един ваш приятел и ако не ви отговори до 5 минути, га държи един дюнер, а? Това беше добро, добре. Много беше приятно.